Така. Температурата е 2 градуса на водата. Зимен тролинг. Коя дата е? 22 декември. Ето. Няма орива на тролинг. Зимата, казвали. Айде при друго. И това е. Зимен тролинг. Какво ще им кажеш? Зимен тролинг. Но и то му е да е било така. Едро е. Над 5 кила е. Чай, той сега ще дой. Е, това е. Нали? Не съм. Пак вече, пак Николай е тук, спасява положението. Да, да, направо съм отворил бигал. Се настъп канапче на 08 ли? На 08 ли? Да, да, отворил съм бигал, ама право. Кепа съм, да че, това е сотка чошка на кепа. Ими, за перката. Интересно да е малко. 8 падат с мафия, канап пада на 8-9 метра. Ай, тя се видя долу някакъв пасаж, като туфа. Видя се нещо, че има. Да, да. Не, няма проблем. Айде, че си това е! Айде, толстолобци!